Дали ембрионите усещат обичта и старанието, които влагаме, когато работим с тях? Възхищението ни от появата на новия живот. Болка, когато извършваме биопсия на трофектодермални клетки. Страх от новия си неизвестен дом при пренасенето им в матката на мама. Дали усещат надеждата на мама и тате? Дали се вслушват във всички емоции, които ги заобикалят? Науката казва, че в първите дни това е невъзможно. Ембрионът все още няма нервна система, няма мозък и няма сетива. Той не може да усеща в човешкия смисъл. Няма страх, няма болка, няма емоции по начина, по който ние ги усещаме. Биопсията на трофектодермата не се възприема като болка. Ембрионът не изпитва страх от ембриотрансфера, но това е само едната истина. А другата? Ембрионът не е просто клетъчна маса. Той е динамична система с изключителна биологична активност. Клетките комуникират, делят се и следват удивителен план на развитие. Тези клетки са изключително чувствителни към света около тях. Те реагират на температура, на светлина, на химични сигнали, на всяка малка промяна в средата. Още от първите дни той изпраща сигнали към ендометриума, реагира на средата, променя генната си експресия според условията. Това е език, не е емоция, но е комуникация. А какво става с нашите емоции? Знаем, че стресът променя хормоналната среда. Кортизолът и възпалителните фактори влияят на имплантацията. Психоемоционалното състояние на майката влияе върху ендометриума. Ембрионът не чува любовта, но живее в среда, която се променя от нея. А в лабораторията ембрионите не усещат ръцете ни, но усещат стабилността на средата, вниманието към детайла, липсата на стрес и хаос. За нас в ембриологичната лаборатория всеки ембрион не е просто клетки. То е начало, възможност за нов живот, история, която тепърва може да започне. Това, в което вярваме, е, че обичта, вниманието и отношението имат значение. И това не противоречи на науката. Той я допълва. Ембрионът не усеща любовта така, както ние я усещаме. Но той реагира на света, който любовта създава около него.